Смятам, че това е факултета, който изкарва най-големите специалисти, изкарва изключително подготвени хора. Ще слушаш как цял семестър не са ходили 2 часа преди изпита си научават материала. Особено първокурсниците са страшно объркани, няма толкова информация, по-трудно е за намиране. Миналата година бях първокурсник и аз. Freshers наистина ми помогна някакси по-лесно да влезнеш в факултета. Здравейте и добре дошли на първия епизод на Family Insights. Днес гост ми е Гери. Гери, здравей! Здрасти, Дани. Да започнем от началото. Как се озова в ФМИ? По принцип нямах планове да уча в ФМИ. Исках да уча извън България и по-точно в Америка. Въпросът е, че малко бях от поколението точно след COVID, на университетите малко им бяха доста кътнали бюджетите и те нито отпускаха стипендии, а на мен ми трябваше стипендия, нито брашланови лиги и така нататък взимаха повече от един студент. Тогава съответно аз нямах медал, с който да се хваля. И съответно след като повечето върнаха откази по една или друга причина, бях като ще се явяваме на предварителния изпит по математика в ФМИ. И беше малко по-скоро бакъп вариант, понеже беше или Америка, или ФМИ. Не желаях другата из Европа и най-вече Нидерландия. Не бях с много добри чувства и горе-долу така стана цялото нещо с ФМИ. Какво искаш да учиш в Америка? Горе-долу се въртяха между нещо с лингвистика или изкуствен интелект или нещо математика. Различни бяха програмите в различните университети. Имаше и едно строително инженерство. Тук там е някъде сложено. Но въртеше се около тези неща и вече каквото ме приемат, където ме приемат. Не се бях ориентирала много. Имах няколко неща, които ми бяха интересни и бях като ще кандидатствам и какво стане. Чувстваш ли се разочарована или по-скоро in the end things work out? По-скоро in the end things work out, понеже се запознах с страхотни хора, включително хората в тази стая. Имам възможността в момента да съм тук и да си говорим и да правим това нещо, както и още много други забавни неща и невероятни, да помагаме на студентите и просто като цяло не бих го заменила. Ако трябва да се върна назад и ако имах възможността за Америка, нямаше да го взема това решение. Казваш, че си искала да учиш лингвистика в Америка. Може да ни разкажеш малко повече за тази част, тъй като бих казал, че лингвистиката и математиката някакси не си подхождат. Това е интересно, понеже по принцип се водеше математическа лингвистика до преди няколко години. Съответно, това е една от многото олимпиади, на които можеш да се явяваш през 12 класи, като цяло в гимназиален етап. И не много хора, между другото, знаят за като цяло това, че е дисциплина, в която може да участваш. Мен за първи път ме запознаха с лингвистиката в 8 клас, един мой учител в гимназията и на мен ми хареса, понеже научаваш страшно много неща и не беше наука, то не е точно наука, но не беше дисциплина, да кажем, математика, физика, останалите олимпиади и състезания, в които трябва да знаеш формули, трябва да имаш предишни знания. Просто отиваш, сядаш на момента и ти дават задача и просто по пътя на логиката трябва да свършиш. Това е математическото в цялата лингвистика и това, което се предоставя като състезателна лингвистика, просто логиката. Няма нужда да знаеш този език изобщо къде се говори, да си го чувал някога преди, че съществува такъв език и пак можеш да решиш задачата. Може да ни разкажеш малко повече за тези състезания? Ти докъде стигна с състезателната лингвистика? В 8 клас, малко така плахо стартирайки, горе-долу никъде, тъмно си бях засилила и изведнъж 10 клас дойде. Това беше времето 2020 с COVID и цялата пандемия, която малко отменяха състезания, отмениха се олимпиади, не се провеждаха. Може би като пиков момент беше 11 клас и вече в 12 клас, когато се класирах и влязох в националния отбор
на България по лингвистика и ходихме на Международната олимпиада. Може да ми разкажеш малко повече за този експириенс? Аз се надявах поне 12-ти клас да имам някакво постижение в тая лингвистика. И съответно, след като минаха всички кръгове, така нататък, се отива на един подбор. И преди това трябва да си събрал достатъчно точки да си в разширения отбор. И аз бях събрала точки в разширения отбор, обаче бях във втората осмица. А те избират от 16 човека първите 8. И си викам сега каквото стане, не знам си какво. Минават 2 контроли и идва времето на подбора, когато обявяват самия отбор. И то почват от първо място до последното. И то минават първия отбор, първата четворка. Викам си сега, ако не ме обявят на 6-7 място, значи не е добре нещата, не са станали. Обявяват 5-то място, обявяват 6-то място и си викам, приятели, това беше, няма нищо да се случи. Обаче тогава на 7-то място му обявиха. Традицията е да скачаш в басейн. Гергана не знае къде се намира, скача в басейна, някакви хора скачат около нея, тръгват да я прегръщат. Гергана носи очила по принцип. И не беше с лещи тогава, така че може да разберете, че аз нищо не виждах тогава и беше голяма еуфория. След това някъде юли месец започват подготовки и края на юли месец заминахме за Олимпиадата. Тя беше на остров Ман. Това е остров към Великобритания. Знам, че летяхме до Лондон, бяхме 3 дена там и след това отидохме на остров Ман. Не помня много за острова. Горе-долу пенсионерите от Великобритания се пренасят там да живеят. И като цяло на Олимпиадата беше доста незабравимо беше, понеже се запознаваш с хора от други държави, прекарвате 7 дена заедно и просто беше източник на страшно много информация и изключително готин експириенс. Страхотно. Да се върнем към ФМИ. Ти си член на ФСС и даже си един от председателите на комисиите. Почти. Аз съм главен секретар. Това не се ли брои пак като... Част от координационния съвет, който взима решения, когато се налага. Председател на секретарията. Мисля, главният секретар и има още 2 заместник секретари. Научих нещо ново. Да, може ли да ни разкажеш малко за това как реши да влезеш в ФСС? Защо влезна в ФСС? Да. Винаги аз съм била и в училище, част от ученическия съвет, не че там в нашето училище много се случваше нещо, но може би събитието, което ме накара да вляза в ФСС, както горе-долу на половината хора, и това е Freshers, понеже беше изключително готино събитие и си викам, айде, ще пробвам, ще видя дали ще ми хареса в ФСС и така нататък. И реших да вляза на частичните избори. Не бях особено активна, но ми хареса обстановката, хареса ми цялостната идея на организацията и просто аз винаги съм имала желанието да мога да помагам на хората и на мен лично ми доставя удоволствие да видя, че след мой положен труд други хора остават доволни и щастливи и им помагам по какъвто и да е начин. ФСС чисто като организация, ние сме най-известни с събитията си, но не само. При всеки един проблем, въпрос на даден студент, ние сме готови да откликнем и да отговорим. И мен това най-много ме радва, защото особено първокурсниците са страшно объркани, няма толкова информация, по-трудна е за намиране, не е толкова добре структурирана, а дори да е добре структурирана, може би не се представя по най-добрия начин. И е изключително объркващо, понеже от някой горен курс чуват едно, а то се оказва друго, за много неща с грешна представа и смятам, че като член на ФСС трябва да се борим с това и да им помагаме. Да, един пример, който аз бях останал с впечатлението, че ако вачиш изпит през една година, той се борял като 2 невзети изпита. Да. Оказа се грешно, просто ако е такъв случай, ръководството иска да подадеш молба, за да може тези аутлайнери, като някои преподаватели, да бъдат отчетени. И да, като цяло и лично аз като миналата година бях първокурсник и аз
Freshers наистина ми помогна някакси по-лесно да влезнеш в факултета. Тази година ти беше от другата страна на събитието. Да. Може ли малко да ни разкажеш за това хората, които не виждат какво се случва зад сцената? Да, аз и тази, и миналата година бях зад събитието. Миналата година от другата страна на събитието. Не толкова активно, понеже имах доста заето лято, но тази година си викам, дай малко повече работа ще свършим този път. А имах идеи за подобрение от миналата година. Ами това, което хората не виждат, е едно цяло лято изпълнено с това събитие. Едни между 9 и 11 човека, които някъде април, май месец ги избираме и от тогава започва подготовка на всичко, което се сетят. От спонсорите да им пишем, да се смята бюджет, да избираме кетеринг, най-добрите неща, да преглеждаме програми, абсолютно всичко. Съответно, първоначално почва малко ударно, малко почивка за нашата сесия юни месец и юли. След това започва един доста труден период за комуникация, най-вече понеже започва лятото, всеки е навсякъде, всеки е на някъде. Съответно, един е на почивка, друг е на планина, вали дъжд, няма обхват, не се включваме толкова често, в смисъл и толкова редовно и активно в срещите. После да поправките, съответно и август месец. Събитието наближава, гледаме някакви периоди, някакви срокове, които са изпуснати. По принцип, Freshers, както всяко едно голямо събитие на ФСС, е един малък хаос, който просто импровизираме на момента и го правим, надявам се, незабравимо за студентите и просто приятно прекарано време с техните колеги. Да, тази година, за съжаление, времето не беше с нас. Не ни стигна бюджета за слънчево време и в неделя, съжалявам. Все пак успяхте да действате на момента и да работите с това, което имате. Може да ни разкажеш как успяхте да маневрирате за толкова кратък срок? Аз до последно се надявах да не вали. По принцип го даваш да вали целия уикенд. После се изместваха някакви прогнози. В крайна сметка беше неизбежно че ще вали и времето ще е лошо в неделя и трябваше или да запазим Final Destination и да местим програмата, или да направим нещо различно, което хем да е final, но да не включва нищо, което е отвън, понеже никой нямаше да бяга в това време, дори въпреки, че от 3 часа спря да вали, навън времето продължи да е отвратително студено. Съответно, събрахме се цялата работна група петък вечер и казахме, трябва да се мисли нещо и то бързо. Така се роди идеята за квиз. Наистина не си спомням кой я даде. Мисля, че Хрис даде идеята за квиз. И просто трябваше да съберем цялата група и да обсъдим, заслужава ли си да объркваме студентите и да запазим файнал, или просто да си запазим програмата и да експериментираме с нещо ново. Понеже все пак няма как да контролираме времето, за жалост. И решихме, нека да е квиз. И аз лично не мога да кажа, че имам заслуги за квиза. Аз страшно много искам да благодаря на Радо. Искам да благодаря на Дана, да благодаря на Мишо, да благодаря на Хрис, които се организираха, разделиха всякакви задачи и буквално износиха цялото събитие, понеже смятам, че най-успешният ни ден беше неделя, понеже за сега чувам само позитивни неща за неделята и за квиза, че се е получил много добре. И оттам се родиха някакви други идеи, които няма да споделям, понеже може и да се случат и да бъдат изненада за студентите. Но най-вече искам да благодаря на тези хора. Благодаря ви много. Искрено, не го показвам, но наистина съм много благодарна, понеже без тях щеше много трудно да се случат нещата за квиза и просто да се закърпи този трети ден. Страхотно. Ти от кога си в ФСС? От първи курс. Първи курс. Горе-долу влязох и бях тук. Не ми стигат достатъчно мъките, които, понеже тогава бях приложена математика, не ми стигат мъките тогава. Айде и ФСС още нещо да вляза, така да си запомни програмата, да е просто цирк пълен от всякъде. Да. Не усещаше ли, нямаше ли моменти, в които си казваше,
окей, това ми идва прекалено много от това нещо да премахна от програмата си. Ами да, въпросът е, че аз съм типа човек, който когато е поел отговорност към нещо, желая да го изпълни до край. И много често се е случвало аз да поставям преди моите нужди, нуждите на другите. Случи се тази година, понеже се преместих от друга специалност, съответно от първи за втори курс имах приравнителни изпити, които ми се водиха невзети от първи курс. Ами, не мина много добре, но понеже бях организатор на FEMI Code, което беше точно в началото на семестъра, не бих казала, че съжалявам, според мен събитието се получи добре. Идва периоди, когато ти идва в повече, но то според мен е най-вече покрай точно тези големи събития, понеже през цялото време е напрежение и стрес, а Freshers и FEMI Code са двете най-големи събития, най-мащабни, които изискват най-много организация и съответно хора на място и хора за организиране. Тогава може малко да ти дотегне, но после като видиш резултата, като видиш реакцията на хората, си казваш, това си е струвало. Мъките и караниците и пот и сълзи, абсолютно всичко си е струвало. Аз знам за хора, които са минали от софтуерно инженерство към приложна математика. При тях май случая беше нещо от рода, че искат да се занимават с математика. Ти защо реши да се разкараш от приложна математика? Ами, като човек, който не знаеш какво иска да прави с живота си, нито какво иска да работи. Знае, че не иска да работи, но ще му се наложи да работи. След 4 години приложна математика, със сигурност аз нямаше да знам какво искам да правя отново. Пак щях да имам прекалено много опции и вече щях да съм изгубила до някаква степен 4 години от живота си. Не, че щяха да бъдат напълно изгубени, щях да имам много знания. Въпросът е, че може би и самия учебен план, разгледан вече след 1 година в тази специалност, знаейки какво ме очаква, имайки връзка с горни курсове, просто не ми се стори нужно да бутам 4 години в специалност и накрая накрая да не съм доволна. И като знаех, че имам възможност да се преместя, да кажем, в софтуерно инженерство, тогава вече малко беше по-информирано решението. Просто реших да се преместя, понеже и софтуерно инженерство не е изключително просто ти си програмист и това е. И там има страшно много направления, в които можеш да си поемаш по някакъв начин, стига да знаеш какви избирами се пишат или нещо, което ти е интересно. И просто реших да поема риска и вече да не се местя втори път. Че в деканат щях ме запомнят само да сменям специалности. То можеш ли така да направиш? Да минеш за 4 години през 4 специалности? Ами май не. Ако си спомням правилно правилника на Софийския университет, мисля, че може до максимум втори курс да се преместиш една специалност в друга. Вече по-точно не знам дали преместиш, прехвърлиш, но да не записваш отново. Това е идеята. Иначе, ако почнеш да презаписваш, ти можеш да си минеш за 4 години. В FEMI мисля, че вече за 9 години можеш да минеш през всяка една специалност. По една година. Да. Или са 8. В FEMI са трудни само първите 10 години. След това се отказваш. Не. Това ми напомня на първата лекция при един лектор, който няма да му споменавам името. Първа лекция, представяме се, говорим какво ще учим. Беше втори курс, така че няколко хора бяха вече окапали. И лектора просто ни каза, сега ще ви разкажа един виц. Момче се прибира вкъщи и казва: тате, отказвам се от FEMI. Баща му го погледна и казва: добре, сине, но да знаеш, че ние с дядо ти продължаваме. Ами, не знам, ти мислиш ли, че мъките в FEMI си заслужават? Тъй като, сигурен съм, че много от първокурсниците ще имат приятели в техническия, приятели, които са решили да запишат едно софтуни. И от тях, тъй като и аз съм слушал същите истории, ще слушаш как цял семестър не са ходили 2 часа преди изпита си научават материала. И след това гледаш себе си
и си викаш, добре, аз учих цял семестър и едва протаках, заслужава ли си? С две ръце на 100% да. Аз, когато не се получи нещата с извън България, бях като аз кандидатствам единствено само в ЕМИ. Не друг факултет. Имаше друг по едно време друг факултет на Софийски, но беше само Софийски. И когато реших нека да си заложа на математиката за най-сигурно, беше единствено и само в ЕМИ. Никога не съм обмисляла технически или дори в стопански нещо да запиша с финанси. Никога, винаги е било единствено и само в ЕМИ. И до ден днешен, вече трета година ще бъда в ЕМИ. Смятам, че това е факултета, който изкарва най-големите специалисти, изкарва изключително подготвени хора. Но според мен проблема идва от едно друго място, което е образователната ни система до 12-ти клас, понеже нивото в ЕМИ е високо. Но смятам, че ако имаш достатъчно желание и мотивация, е напълно възможно да се справиш с всеки един преподавател, без значение колко е взискателен, какви митове се носят, че къса. Стига да имаш желанието, може да седнеш и да научиш. Проблема според мен е, че в момента влизат хора, които не знаят как да учат. Точно това, което ти казваш, ти си учил цял семестър и едва си протакал, а друг за 2 часа е седнал и е научил и е изкарал даже по-висока оценка. Според мен проблема идва от това, че на нас не ни учат да учим, нито да мислим, и това според мен изигравам лоша шега на точно тези хора, които идват, записват ми и виждат, че е трудно, не им се занимава толкова и сами няма, отписвам. Отивам някъде другаде. Да, аз си спомням, че първите лекции по ДИС особено бяха тотален шок. Просто доста бързо трябва да се реаджъснеш. Да. Спомням си, че не беше и само при мен този случай. След това, като си говорих, доста колеги разказаха как са се прибирали с главоболия, с... Да. Буквално все едно са били под стрес. А ти си просто на първите лекции, които би трябвало да са лесни. Които би трябвало да те не карат да си кажеш, аз съм на правилното място. Да. Ами на първата ми лекция на мен ми казаха, че... Не на мен, на всички ни казаха. Имайте предвид, че приложна математика беше за първи път 60 човека и 3 групи от много дълги години. Вие имате 60 човека в една зала, 0-1, която си пръска по шеловете, и влиза един преподавател, чието име няма да кажа на глас, но само ще си мисля за него, който казва: аз знам, че моето преподаване няма да се понрави на всички и след 3 седмици ще бъдете 20 човека в тази зала. Затова съм си качил записки. За мен това беше демотивиращо. Трябва според мен да е точно обратното. Да не говорим, че това го чуха само първите 3 реда. В смисъл, аз бях на края на залата и това ми беше предадено по-нататък. Но може би и трябва да има малко как да кажа... Въвеждащи часове. Не само въвеждащи часове, а малко по-млади лектори, понеже това са все пак хора, които са възрастни от страшно много време, преподават и може би не могат да установят тази връзка, а други си продължават просто да си преподават, както си е било преди 20 години, и не виждат, че и хората, и децата, които влизат, просто те са различни. По различен начин, според мен, трябва да стават. Те не се променят, те остават едни малко грозно. И надявам се никой да не се обиди, но леко като динозаври и не се променят заедно с останалото. Но по принцип и аз съм имала трудни моменти. След, не знам коя, беше след първата трудна лекция по алгебра, може би втора или трета, понеже комплексните числа горе-долу бяха постижими. Не, значи... Първоначално вървяха първо упражнението и после лекцията на моята група. И аз отивам на лекция и вече ми е говорено за това нещо и аз по-така схващах нещата. В момента, в който ние изпуснахме упражнение и се изравниха и първо беше лекцията и след това упражнението, на първата такава лекция, аз излязох и се разревах. Понеже нищо не разбрах, но след това си взех алгебрата. В смисъл, постижимо е, не се отказвайте, най-вече в първи курс. Това е моят съвет. Изчакайте поне до втори. Тогава може да станат много добри нещата. Реално с втори курс бих казал, че ти идват сили, тъй като вече си издържава 1 година и си свикнал на
Поне при мен беше така. Да, възможно е. В смисъл, да, при всеки е различно. При някои идват и са супер силни първи курс, други започват те втори, трети пък изведнъж стават тегати, не знам даже какво... Не знам как да нарека. Горе-долу като започне сесията и те не са жертвата на сесията, те буквално се борят в сесията, през сесията и взимат абсолютно всички предмети. Не знам, това са някакви животни. В трети курс буквално буквално не знам какво им се случва. Даже сега имаше един пример за едно момче от трети курс софтуерно, който си взе 3 най-трудни предмета в специалността. Тези, които спъват най-много хората на практика и ги отказват да завършат. Понеже трябва да положиш малко повече усилия от останалите. Пулката е, продължайте и може да ви дойдат сили. Евентуално. След всичките тези задачи, които трябва да изпълняваш в ФМИ, в ССЕ, остава ли ти време да бъдеш човек? Да кажем, че през семестъра страдах, че нямам особено много лично време и беше доста така жесток бърнаут. Но да кажем, после, и то най-вече заради събитието в Freshers, то горе-долу стана, идва FME Codes, почива си 1-2 месеца, обаче те не са много почивка, понеже след месец и половина имаш мини-сесия, даже по-малко от месец и половина. После те избират за Freshers, поемаш там задачите и се получава един доста жесток бърнаут, но времето, което е точно сега след Freshers, след като си видял първокурсниците, които са щастливи, след като си запознал с нови хора, някак си идват ти силите. Просто когато, пак казвам, когато правиш нещо за друг човек и на теб ти пука, другата страна какво чувства и искаш да я зарадваш, на мен оттам идва радостта. На мен ми идваше радостта, като видя студентите да се забавляват, първокурсниците, нашите зайчета. На мен ми беше още по-приятно да чувам думи от други хора, които не бяха от организаторската група, от доброволци, от първи курс студенти, които просто идват и казват: страхотно събитие, беше невероятно, продължавайте да правите такива неща, просто ми става супер мило. И мен това повече ме зарежда с енергия, отколкото да си почивам. И това да се насмене, нали? Съня е мираж в ЕМИ. Имайте го предвид. Спейте преди да влезете в ЕМИ. Ще се научите да живеете на 3 часа сън. Абсолютно. Аз последните 4 дни съм на 3 часа сън, така че... И си функционираш перфектно, в смисъл. Да. Никой не може да се оплаква. Да. Много ти благодаря за всичко, Гери. Радвам се, че прие нашата покана. Аз много благодаря за поканата и към вас, гледащите и слушащите, една молба. Ако сте от първи курс и ви е харесал Freshers, това е нашето сладко зайче, може до година да бъдете доброволец, може до година да се насладите на нашите събития, които ще намерите в нашата Instagram страница @lifeinfame, и там може да следите не само за нашите събития, а и за всяка важна информация в факултета. Това беше всичко от нас. До нови срещи!